А това тук е коралната маска. Това е ръчно изработено от баща ми. Когато получим нов топ плат, веднага го монтираме тук тези стопърчета и после ги нареждаме на тези рафчета. Супер удобно. И по принцип, общо взето генерално е това. Като днес имам изключително досадна допълнителна задача, тъй като трябва да ми се дигитализират някои кройки, защото те са, както видяхте, в физически вариант. Трябва да ги пратя чак до Русе, защото в Сливен, където се намирам, няма кой да ми ги дигитализира. Така че аз трябва да си извадя копия на всички кройки, които ще пратя, защото все пак не знам колко време ще отнеме, може да има някакви закъснения, аз не мога да остана без кройки. В забавната част ще ви покажа някои нови моделчета, които направихме тази седмица. И от тук естествено минаваме на VoiceOver, защото се оказа, че когато говоря, докато позирам,